Ето поредна възможност за сините. Поредна възможност за Левски. Топката е далеч от вратата на Морган Де Сантис на около 32-3 метра. Доста е разстоянието, в интерес на истината. Стивен Бенет подрежда стената. Христо Йовов е за топката. Засилва се Йовов. Пас наляво към Лусио Вагнер. Отново нещо обработено. Центриране на Вагнер към Томашич. 111 гола! И гол! Гол! Игор Томашич бележи! 2-1 за Левски! Игор Томашич бележи! Отново Лусио Вагнер с ювелирно центриране. Този път Томашич засича топката. 2-1 за Левски. 62-на минута на матча. Сините правят сензационен обрат. След като губеха с 1-0 на почивката. Бързи 2 гола. Бързи 2 гола само за 17 минути. Само за 17 минути футболистите на Станимир Стоилов правят пълен обрат в матча. И Левски вече води с 2-1. Удинезе е в нокдаун. Нестор Сенсини не знае какво става с неговия отбор. Вижте, новото прекрасно центриране на Вагнер. Томашич се извиси над цялата отбрана на Удинезе и отбеляза с глава. Прекрасно, прекрасно. Вижте Игор Томашич как намери добра позиция. Скочи точно на време. Не остави никакъв шанс на защитата на Удинезе и насочи неспасяемо топката в долния ляв ъгъл на вратата на Удинезе.